Проектът подпомагане на страните от Централна и Източна Европа при разработване на стратегии и планове за действие за биоикономика по програма Хоризонт Европа на Европейския съюз се изпълнява от унгарското дружество Желнардо технологии за околна среда в партньорство с още 16 институции и организации от Европа. От мен добре дошли на този семинар. Днес е първия национален семинар с цел изграждане на доверие между заинтересованите страни по проекта заинтересованите от развитие на биоикономиката. Уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, добре дошли. Трябва да спомена, че основна задача на работната група е изготвяне на визия и пътна карта за разработване на националната стратегия за развитие на биоикономиката в България с идентифицирани приоритети и стратегически цели и съответен план за действие. Защо е толкова важно България да има такава национална стратегия? Това се дължи на факта, че чрез развитието на биоикономиката ни страната ще има възможността да подпомогне укрепване на връзката между икономиката, обществото и околната среда. Предвид факта, че биоикономиката обхваща всички сектори и свързаните с тях услуги и инвестиции за производството, преработка, употреба и консумация на биологични ресурси, в това число екосистемни услуги, е необходим междусекторен подход на сътрудничество, който може да се постигне само с разработване на национална стратегия за развитие на биоикономиката. Ето защо е необходим национален стратегически документ за развитие на биоикономиката в страната, в който на база междусекторния подход да се определят ясни потребностите, националните цели, приоритетите и действията, които могат да допринесат за по-ефективно използване на биоресурсите, създаване на по-висока добавена стойност, нови работни места, повишаване на знанията и капацитета на заетите и ръководещите отделните сектори, икономическа, социална и екологична устойчивост при управлението на съответните сектори. В работната група сме се постарали да включим представители на целия спектър от заинтересовани страни. Знаете, коригира се след едно заседание, на представители на научни и браншови организации, на бизнеса и други, за да обхванем цялото многообразие на секторите с принос за развитието на биоикономиката. Пожелавам успешно провеждане на националния семинар по биоикономика и изграждане на истинско доверие и разбирателство между нас като заинтересовани страни. А и факта, че реализираме този проект към момента, са доказателство за разбирането на всички заинтересовани страни, включително и на изпълнителната агенция. Това е един малък път, който ще ни води към националната вече това, което в бъдеще ще се развие. Силно се надявам и вярвам, че ще има ползотворна работа между държавата и заинтересованите лица. Нека да направим един продукт, който ще бъде ползваем и който ще бъде полезен за бъдещите реализации в сектора. Този проект ще резултатира в един хъб или система, или както и да го наречем, което ще дава насока при изработването на всички стратегически документи в областта на биоикономиката да бъдат синхронизирани. Не само от нас, които ще бъдат изработени, и други ведомства, ако има подобни цели, които преследват, да има един синхрон, да работим в една и съща насока. Може би това ще е основна цел при създаването на такъв хъб. На базата на опита и компетенциите, които имам в областта на биотехнологиите, производството на храни и използването на отпадни продукти от производството на храни, вярвам, че първата дейност, която ще изпълня, е свързана с една от основните дейности по проекта за разработване на национална стратегия по биоикономика. Тя е научно-изследователски изследвания, а също така и образователни дейности по отношение на висшето образование. Искам да посоча нещо много важно. В някои държави съществуват специални програми, които са насочени специално към местното население и биоикономиката. По този начин, с тази биосуровина, която е налична в България, а тук трябва да подчертаем дебело, че бъдейки трети по биоразнообразие в Европа, ние може и да капитализираме това биоразнообразие, ще допринесем за развитието на биоикономиката и за задържането на хората в селските и горските райони. Горската промишленост е идеален пример за биоикономика, икономика с нулев отпадък. Специално в дружеството, в което аз работя, ние прилагаме кръговата икономика и оползотворяваме дървесни отпадъци в нашето производство. Смятам, че със създаването на стратегически документи на национално ниво по отношение на биоикономиката ще създаде по-благоприятна среда за укрепване на предприятията, за създаване на нови работни места, за използване на потенциала, дали
ще бъде той от селското стопанство, дали ще бъде той от горско, от фармацевтично или друг вид естество, но факт е, че това е едно ново поле за развитие на предприятията в България. Ние ги подкрепяме и за нас е важно да има и тази възможност. По време на дейностите по проекта ще се прилага подход отдолу нагоре на участие на заинтересованите страни, ще бъдат създадени цифрови решения за устойчиво управление, обмен на ноу-хау и най-добри практики за трансфер на технологии, за изграждане на капацитета на заинтересованите страни, за разработване на стратегии за биоикономика. Заключенията ще бъдат синтезирани в аналитична рамка, което ще доведе до създаване на пътни карти на национално ниво за разработване на стратегии за биоикономика в целевите страни от проекта, като увеличат обществената ангажираност в прехода на страните към кръгова биоикономика. Проектът цели да подпомогне страните от Централна и Източна Европа и извън нея, съответно България, Хърватия, Чехия, Гърция, Унгария, Полша, Румъния, Сърбия, Словакия и Словения, да разработят стратегии и планове за действие за кръгова биоикономика. Разчита се на трансфер на знания и иновативни модели на управление, които да допринесат за устойчивост при постигане на по-добре информирани процеси за вземане на решения. Обществена ангажираност и иновации, използвайки примерите от практиката на страни с опит, като Австрия, Германия, Нидерландия, Белгия, Испания, Финландия, Швеция, които да служат като модели за подражание.